Машините са програмирани да изпълняват лесни задачи, за да се сведе до минимум контактът между пациентите и медицинския персонал. Роботите са дарение по международна програма и участват в работата на лекарите на първа линия. Машините мерят температурата на пациентите и следят апаратите с жизнените показатели на болните. Чрез предаване на съобщения на лекарите, те помагат на екипа да прецени ефективността на своите клинични решения. Освен това, роботите намаляват броя на посещенията до стаите, които лекарите трябва да направят. Те ни помагат да намалим риска от предаване на коронавируса. В нашето лечебно заведение има 75 легла. В момента са настанени 65 пациенти. Понастоящем роботите са програмирани да вземат показания на жизнени състояния и да предават видеосъобщения и обратна връзка между лекари и пациенти. Роботите, които са първи за Африка, имат потенциала да предложат още по-голяма подкрепа на медицинските екипи в бъдеще, а лекарите се надяват да ги програмират за извършване и на други допълнителни задачи. В Руанда има 355 случаи на COVID-19.